По време на една самолетна катастрофа всички загиват. Остава жива само една от стюардесите, която се спасява чрез парашут, успявайки да кацне на самотен остров. Поогледала се наляво-надясно и изведнъж забелязала някакъв полугол мъж, който ловял риба на брега на океана. Приближила се до него и го поздравила. „Добър ден!“ Мъжът се обърнал рязко и казал: „Леле, от 15 години живея сам на този остров. Най-после да се падне да дойде човек до мен и то пък да говори на български. Откъде си, бе, госпожо?“ „Ами, от Враца съм.“ „Леле, какъв късмет, и аз съм от Враца. Много интересно. В този момент той забелязал, че тя държи дамска чанта. „Какво ми носиш, момиче?“ „Ами, аз ти нося нещо, което от 15 години ти не си виждал.“ „О, носиш ми домашна ракийка! Мамина сладка душица, обичам те!“